Здравейте, аз съм Мартина, а вие гледате Music Spot с най-от-най на БГ Музиката. Много хитове от старите ленти ни очакват и на най-якото парти този петък. DJ Ради in the house. В случая под хаус се има предвид клуб Одри в Централния военен клуб, а под DJ Ради се има предвид, че няма да спрете да танцувате до сутринта, освен ако не му прегрее пулта. Вие пиете повече вода в жегите и по партитата, за да не прегрявате. А за най-важните събития от БГ Музиката гледайте още Music Spot.